Какво става, хора? Аз съм Ретауръм и този ден с мен пак е XX Pro Adam. Там се върти. Да, и сега да ви кажа какво стана с моя скин. Джанаха ме с двата, с Ретауръм. И затова съм сега с друг ник. Нали, Pro Adam ми даде брони. И да, сега днеска пак ще снимаме на PvP за малко хакерчета. И сме се приготвили едни хубави лъскави мечове. Покажи лъскави меч. Да, вижте как се вижда. лъскав меч. Виждам как се Добре, айде отиде на РПП. С мен, с нас е един... С нас има още един в разговора на Руто, обаче той в момента вечеря. Той ще играе и тук с нас. Еми да, като се върне. Добре, Етлаем... Етханаре! Да, той е заклетия ни враг. И да, той не е най-закрити, колкото пъти сме го убивали, толкова повече той е ставал ползал към нас и ползал. Да, и той... И ние сме го убивали повече и повече. Дай гейпи с мечо, дай гейпи с мечо. Бам, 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 бам. Той иска тим, дай тим. Дай тим 100, дай тим 100. Бам, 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 бам. Как тия сме си играли? Дай разкачваме с тия сме си играли тук. Ара ще влизам. Малко игричка няма да ни наведе. За теб има някак? Опа! Кой ме удари, бе? Етлаем. Айде бе, страхопъзо е. Виждате антикнолбака, това са антикнолбак. Значи това хакер. Да, и не са го джанали още за това. Пукда, ти него ли ще биш, бе? Не ли ще? Опа, станах без броня. Тия ти пръстнаха броната, Ай, кучи пука, бе. Той ще чупи броня ли, бе? Ще чупиш броня, бе? Ще взема бронята бородвичка и ще я направя на война, бе. Както он е подзекти. Как ти взе главата. Той не е тайм, бе. Уж тайм, бе. Муди, бе. Никой не излиза. Бе, Ецханаре. Един излезна, Бързо, иди да го килнем, Ецханаре. Един излезна, помагай. Човек, че не мога да удара. Бързо да килнем, Ецханаре. Чай, че ми бият към. Ихи, как не мога да влезам заради него? Ихи, останах без броня. Представи си, останах без броня. Айде, взимам си. То го фанем футбол. Бам. Дай ме, би ма. Умря ли, бе? Не, жив съм. Какво му бижи? Виждате килаурата. Админи, бам. Да, админите. Админите мисля, че ще дойдете и така, само заради един педерас. Да, те верно. Виждат, че са хакери и само ги джават за по 20 минути. Килер, бурт килер. Той хакер, виждате килауричката? Как му работи? Бягай, човек, аз бягам. Виждам то. Там килер е, бе. Бам! Няма невидимка. Аз съм бил, аз не знам как ще спра. Ти си зад мене. Тим. Да, знам Тим. Айде сега. Аре да му скачаме на то, килер, давай, 2 в 1. Аре, бе! Ецханаре, това невидимката да не е Ецханаре. Колко точно това? Да, бе, верно. Аз ще умра. Виждате админи на мен колко ми точи, само се обуща има. Майко, ще ме уби, човек, хелпвай! За теб съм, бе! Жив ли си? Жив съм, бягай сега ти, бягай. Не мога. Бягай. Аз съм с спитка и мога да се измъкна. Да, но аз не съм, така че бягай. Пребирай сега, ще се намеря начин да се превърна. Бягам, кидер. Давай, аз ще се пребера. Аз... Бъгда. Пребирай ли се ти? Чакай, Ецханаре, пише ли ме? Бъркато! Чекай, омага! Виждате киорчката? Удейства на то. Чакай, малек! То няма остави да си хапна, остави ме. Давай аз се пребера, чули. Бъгда. Оху! Киорчката и антикнолбака как работят в съюз. Админи, казвам ви, джава поне за една седмица. Майка му да е... Ецханаре, мислиш, че е много добър ли, бе? Аз скилова съм до теб 100 пъти, бе. Педерас, ма. Бой погапи. То хакер. Не видим като се Бе, постанахте, бе! Постанахте 2 на 1. Човек, дойдоха ми на мен всички, бе. Давай, точно. Килара. Виждате само килара. Това е без такова.
То е слаб, не е хакер, то дай да го килнем. Това е млати. Ай, човек, стигаш има бутка, бе. Аз се те бутам, то не е килауър, така като гледам. Дай, бой. Кой точно толкова е? Нямам лега. Ай, бе, майка ти тъпа. Абе, ецканали, защо добър им се правиш, бе? Мърша. Кило съм те вече 100 пъти. Не го осъзна. Ти скушаш. Ще го убия. Защо се прибраваш, да те убия, бе, ецканали? Кристиян някакъв си. Ай, мали са, бе, мърша. Всички са мършави. Ай, щупиха ми бутушки, каската ми щупиха. Мри, бе. Добре, Аре, човек, бъртите това. Щупих му нещо. Хора, аз влизам в последното меле и като ме убия, че спирам какво. И последното меле къде е? То няма меле, бе. Чакай да му скуча на това. Още малко е. И остана за малко по килна. Топ се пробира, той се плаши от мене. Някой ти дойде. Сега като ме убия, Мали са, бе. Ти мене ли, бе. Баба ти тебе. Баба ти... Ого, аз го цепа в гръб и той не се усеща. Гледай го колката. Гледай го, аз ще го убия. Той само се прибира. Ай. Да. Тям си спася меча. Хилп! Менят ме, човек. Трябва да си спася меча поне. Аха, бухтат се, идвай. Не мога, те всякът мен ме убият и аз спирам повече, защото това е просто... Тука ли сте? Човек, идвай бързо, ецканали се прави много мъжествено, иначе като му скоча аз, се прибира веднага. Ма вие как? Да ти как ще влезеш ти? Ние не сме те докопали в теса. Умрях. Добре, хора, това ще е за този епизод. Може, че гледахте и админи, бамвайте ги. Чао!